Колко струва? Съжалявам, вече го продадох. О, така ли? Колко да плати, ще ти дам това. Двойно. Благодаря, но не се продава. Виж, клапе, само ти помагам. Едва ли осъзнаваш, но ще си навлечеш много неприятности. Какви неприятности? Послушай ме. Отърви се от него, докато можеш. Тези хора не си поплюват. Кои хора? Прекрасен. Просто прекрасен. Не го забивай, ще го взема така. Нещо против да платя с чек? Най-добре да говорите с момчето. Ясно. Кажете ми, каквато и да е цена. Каквато и да е. 10 години продавам тези ректори и изпуснах моя момент с 1 минута. Съжалявам. Обясних име господина. Американец беше. Мазна коса, без чорапи. Не се продава. Проявете, моля ви, благородство. Наскоро се сдобих с Манин Спайхол, а този кораб, сигурно знаете, е бил част от имението. На покойният капитан